Талисман. Ако му кажем сега, Мацка да обича песните, часа ги ли? На простичките ревете. Мерчаве, кете са кете на маца. Тормози, не мак на ове. Ба, ове го роставо. Даме, бате, чай старам. Кръзо му кал, пишите на ова милост. Бато, тръгвам си, брат. Добра, пихо. Ай, ми, бе. Катаран. Ама ту наши ги играят, ако си те ровам, търза бухало. Бате, песни има бори. Ако ти си знаеш и мене. Абе, песни има, да, не те. Песни, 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 той ги си. Бата са пет играят. Наши ги ето, първо бе, търза бухало. Ако ти обичам се. Бете, песни. Да, бе, бе. Обичам се, ти само шепса. Там ги ги ги. Ето, дай, да, усещ. Обичам шепса, бе, бут. Ама тя не юби човеко от подробната хиро. Защо цъкво? Дай, дай, спокойна е сърма. Опорей. Това са обичам. Това на Божа милост на 4. Аванските тя румънските. Весен, весен. Му обичам. Роди го не шара. Има моменти и на шарвата. На шарвата. Хочу пирам за дробен ден, кипе, да. Там си новия вариант. Куши не да ти дам, а си новия вариант, по хайде ми да. Туро бе, дай тя, се уга. Осака, пили се, осака.